Здраве, пичове! На здраве! Здраве! Пас! Супер готин е тази вечер. Ане, Иване, по-моя стара. Пите! Ча да има спомен. А между другото, това е супер гру. С тия камери. А стат! Това е това военен. Цяло панда фрикендор. На здраве! Тогава Open the freaking door! Това е Open the freaking door in България. Ай. На здраве на камерата. Open the freaking Bulgarian door! За студентската дружинка. Екстра, събрахме се пак. Някои студенти за последна година. Някои не студенти. Някои полустуденти. Ста. Де сърцето. Супер груба песен. Иване, как можа? Айде, ча. Това е бруталната песен, е! А един косъм от брадата си направо на закрит цялата камера. Така ли, така? Тя снимам трапезата. А, где тази трапеза? Дай зум на снимката, това е супер груба. Маса, снимка. А фанти американци изгубени в Европа. Не, още по-зле. Американци изгубени в България. Имени си Мишоне Алиши. Ай, на Иван, майонезта. Супер формо. Но... Айде. Айде, това е естествено. Бориши се прави на трезво. Бруше, доволно препинал. Доволно. Ама около ще свърши сега. И не знам какво ще прави. Магазина е там 10 минути. Да, не, Да. не, правим на маратон. под 10. Екстра. А кога ще бягаме? На първия сняг ще бягаме ли около? Се улежете се и се улежете. Трябва да бягаме. Около Марица 3 трябва да бягаме 3. А това беше бас. Това беше наистина. Трябва да бягаме. На първия сняг точно трябва да бягаме. Тая година ще го направим ли, Иване? Кажи. Имаме мачка приказка, ето тук. Ето. Имаме стисат ръка. Дай си ръката. си ръцете. Супер тъпа. Дай си Чакай ходи. малко, ако след като се стиснем ръцете и някой не го изпълни, какво става след? Пак ще бегам. Пак ще бягаме. Ама Чакай, това е супер тъпо. Ние един път не сме бягали, за да кажем пак ще Не, бягаме. ще бягаме. Да. Ако не бягаме, ако някой не бяга. Ще бягаме. Ако някой не бяга, 3 бутилки, Джони сини етикет. Тук го документираме. Айде. А едната бутилка е 150 лева. Син под черен ли бе? Син. Над Син е черен. над черния. Над. Бутилката е 120 лева. Ако някой не бяга... Да коментираме. Дай си Ай, подболната коментираме. ръка. Айде. Ако някой не бара, 3 бутилки. Казвам го и се я давам, какво? Да, така е. Да се запамети. Айде, Ако някой не бяга, това тъпо е. Ако някой не бяга... Това е тъп. Аз съм под хеликоптера отдолу. Става. Ако някой не бяга, ще пие. Другите. Да. Става. Документирано военните удостоверят. Дайте баса. Амай. Чакай. Троен бас. Дай си тройната ръка. Айде. Ай. Опа. На първия сняг. Екаре и екаре. На първия сняг. На първия сняг бягаме като Айде. Телета. мокри котета. Както беше? Чакай. Пухавлийки. Къде да го ставя да снима? Ще бягаме пухавлийки за слънчеви очила. Как си беше? И джапа. Чеклиш, джапали. Да. А сега завършваме. Оставя да го направим това. Тъпо е това, чай сега. Амай, да. Та чанта да взема. Аз съм готов. Аз съм готов лично още утре да го направя. Аре. А това е супер. Амай, на здраве. Да, тук ще. На здраве, цимери. На здраве. Пак. Супер груба. Ама ще бягаме. Това си беше баса след 2 години. Да. Сега се изпълни, че сме пълни путки в трилата години. Ние вече сме путки да ти изпълни. А това колко беше ще се назва? Трябва да си пълна путка. 30 гигабайта. А къде ти той? Фане. Е това, значи, това е пълен бокук. Е така. Автоматично. Е така. Мога само е така да направя и да го правя така. Е така. Е да го запалям с... Не! Това е супер тъпо. Друж глас ще го запалям. Не. Това е расистска тема.
Не съм расист, просто мразя Това, американците. значи може да го нося това, обаче съм си българин. Винаги. Винаги. Между другото, супер тъпо е. Мисля, че не сте видяли. Ето, Добре, за тогава. Искам като бягаме, някой да бяга до нас и да снима с камерата. Ето, Борише е първият кандидат. Ето Иван пиянка катма. Не пием супер добре. Обаче изисква да го пие. Точно настроение. На здраве. Айде, Борише, свестия бери, най-ръке. Пети ми малко аз. Това 13 пъти разпадна чаша вече. Имаш чаша. Айде, Иване, айде. Как я пъшкат масур? Чакай, оставя колко подър. Ето го. Там, дай. Да го хванаме ли? Вече Супер груп, красивия, най-хубав. Между другото, това е супер тъпо е. Падна формата. Сега униформата ще облека пред камерата. Аз преду. Това е униформа за който... А това записва ли в момента супер гру е това? Между другото имаме едно вкъщи, супер тънка е така, две пластини, Ципирам. и мускаш го. Не, без ципа, само с лепенките. Ципа е за... Това не работи. Ципа е за бронираната жилетка. Ципа е за бронираната жилетка, аз нямам бронирана жилетка, имам бронирана тенска. Фаните този Мирон, супер груп. Така, сега ще си затегна ръкавите. Чух, че го харесваш. Така. Не му чакала. Там е голямо. Да, не съм толкова дебел. Мерси. А фаните тая квартира до веселото село, на здраве, на компанията. Може да снимаш така. Октомври. Мале, фаните този манекен. Ай, няма да снимам мамцата. Това не то стриптизьор. Това е това. Плейбой. А фаните този супер учен Иван. So hard to be model. Така, Ай, Иване, кажи сега. не си показвай се. Не, аз ще го цензурирам, това не мога. Това е супер. А вече има червена точка, така че Иване, съжалявам. А Бръче, какво ще кажеш за камерата? Камерата е супер шит, бе, брат. Точно от Америка съм доказал. А това е супер тъпо е, Иване, супер тъпо. Айде да снима по-хубаво. А фаните този American Soldier. Здраве, Жуан. Шапка нямаш право, бе. Чакай, имам шапка. Без шапка нямаш право да удараш. Вземи тази чанта, там къде. Коя чанта е? Е, тая чанта. Чанта, аз имам чанта. Имам шапка вече. Шапка, Мале. Шапка на джимби. Това е този битов алкохолизъм. Така. Вие малко е скано страни. Така. Отдай почест. Здраве, Жуан. Мерелай! Здраве! Затвори тази врата, защото утре работи. Фаните, той е заврян зет. Не знам с цел да те. Здраве, Борише. Приятно пътуване за Украина. Я финишу. Ицо, който е закъсал, ние сме добре. Той финишу. На здраве! Ето, Диве. Здраве! Вие знаеш кой е? Какво пръска, бе? Дай, чакай. Как тогава Маша, не знам го беше. Как беше? Един тогава преди малко. Не, друг беше. Че всичко е наред, бе. Все в порядък. Вода е празна. Все хорошо. Бил. Няма бира повече. Дай. Аз взели едно от долник. Давайте То ракия. са оливаш, бе. Ракия няма. Да. Ако имаше, щях да се направя. Давайте да пънем за музика. Чуйте се, бе. Има, бе. Ще бе до магазина аз. Не си представя. Отиват до магазина. Става. Аз ще запаля цигара. А това са само супер яки пичове, мога да ви кажа. Знаеш ли? Американската армия мога го духа. Пред всички го казвам. Щом като един българин успя да се внедри, Снимам с телефона в момента. да вземе американска униформа е фанти този Мирон. Ето го да, взел американска униформа. И ми я дал на мене. И дам на Мирончо. И сега ще залепи. Мале, Така. много си готин да знаеш. Ето. Борис.
Чай, че го капам. А това е батиц. Пис, брат. Пис, бро. Иван. На цапарена не пия. А това е Борис. Нашия професор Вучков. Снимаш с камера. Пиес, брада. Снимам. Светиш ми в очите с така. Това е супер гру. Ами Роник. Спирам вече. Така, спирай. А това е той Иван. Заврения е взет в Украина. Да, за време в Украина. Айде, Иване, кажи нещо. Все в порядке. А това се казва ефекта на Иван. Ефекта. Да превърни все хорошо при мен. Дефекта. Не знам. А това е ецката тук. Не, ефекта на Иван е да припомпва зума на апарат. Иване, вземи Да се. тръска целият апарат. Ванка. Аз чум да мочам. Това на Македон. Да пия. Да пикае. Виж кой се научил. А мочаме пия, бе. В Македония казват Бяхме момче с... 20 годишни бяхме преди 2 години. А, моята брада. Повече и половина. Дето ма. Да снимам малко. 3 месеца. Защо бе? Нека аз тебе. Да, снимам. Три. Май то... Между другото снима вече 11 минути, не? Ко? Те един клип ще стане, какво? Гледай майка го е направила. Гледай, майка го е правила. След време децата ми ще гледат топ, по-бавно приказва е. Децата ми ще гледат този клип, ще нещо към мен. кажат какви бащи имаме олигофрени. Децата ми, като гледат този клип, ще кажат бати от Олигофрени алкохолици. Не, нищо чудно, че съм се паднал на тоя. Не, знаеш какво ще кажа? Ще кажа, пък на мен ми казва да не пия. Да. Точно да ще кажа. А става. А ти брота, маля съм тук. Вземи този пардел. Кой се смее така под малко? Ей, униформа. Няма да го запаля никога. Макар че Дай да снимам малко. Не поменя обаче. Изключва радио. Сега гледай. Че да стане фаталните 13 минути, да знам. Стига това. 13 минути, 13 секунди. Какво казва? Сега казвам, че трябва да стане фаталните 13 минути, 13 Махни с секунди. пръста от светкай. Светкацата свети много брутално, много ми свети в окото. Ай, тая песен ми напомня всички. Не мога да напомня на моите чувства, които аз съм виждал. След една година, когато съм Бягство! познат. Но винаги заедно. Винаги заедно. Поне на Риянката е, бе, брат. Винаги заедно. Иване. Много е грубо. Вече не ме очаква път. Това е. Не ме очаква. Тук съм, където искам да бъда. Винаги. Приятели, Тази песен я слушах точно през тръгна от щатите в Фарат. Да, колко пъти съм слушал и съм чакал момента, в който да я слушам с идеята, която наистина да вникна в текст. На последния ден си я пуснах и една кесна. Чуй сега. Последните няколко това ще го пусна. Този клип, тъй като съм мисли в перспектива, Иван като има едно лапенце, малкочко. Пожелавам му, от сега му пожелавам един син първороден. Аз съм кръстник. Не, така се говори. Иван, имаме ли сделка? Кръстник ли съм на първото лапе? Каквото ще да е? Каквото ще да е? Каквото ще да е? Имаме ли сделка? Аз кръстник не знам кого е. Кръстник, знаеш кой е кръстник? Кръстника знаеш кой е? Не знам кого е. А що? Аз кръщавам лапето ти, на смисъл ти си измисляш име, аз го кръщавам и аз го Нещо дарявам. да пипаш. Имаме ли сделка? Имаме ли сделка? Кръстник, Взем кръстник, това пресърващи всичко. кръстник, Защо си прездърваш всичко? защото съм Пресърваш. катма. Кръстник не е нещо общо с кум, нали? Не, нищо. А същото е! А също е! Не, той Значи каза не. документирано, Не. кръстник, Първо кръстник, кажи същото ли е с кум? не, кръстник не е кръстника не е също като кум, но кръстник ще бъда на първото дете на Иван. Това е запаметено. Ито снима, Борис е свидетел, Миро също. Кума снима кръстника му. Айде, това беше грубо, е, мамка. Край! Ай, на здраве! Я, това беше грубо. А Здраве! Не!
Всичко, знаете ли кое е най-грубото? О, Боже, Мироне. Най-грубото е да чукна на дърво, да стане като казвам. Живи, здрави, здравейце. Мироне, здраве. Аз те ударих, бе. Пак, първи. А я малко и пейзажни снимки. Не, пакета. Имаме още така. Този чашата. Това е супер груб. Мироне, лапа. Аз ще изям. Аз не съм чудване. Вие сте засвикали на... Не, то ме дай. Е, това остава накрая. Като се заебеме всички страничен ефект върху живота ми. Един много минимален въпрос. Е толкова, който се случва в момента след 100 години, дали някой ще го даде? Защо не? Наши чернуци. А то клип след толкова години ще е не на High Definition, на супер High Definition. Това няма значение. Ще е на хипа. Е, това остава. Е, това остава. Приятели остава, абсолютно всичко остава. Е, това нещо, всеки един от нас ще го спомня. Един ден. Един ден. На супер хайде. Не го казвам, защото съм Като пиян. някой ще го спомня. Аз това иска да попитам след 100 години. Защото след 100 години ние ще сме на 100 След 100 години ще да кажа същото между другото, заеби. Ема за това казвам. Не, супер тъпа е. Не, някой са на 122,5. А, да, някой са на 123. А не! Той е по-голям от всички. Не, той е по-голям от всички. Не, да, той е по-голям от всички. А те не да кажа не. Так, не бърка е по-голям. Не, Миро е по-голям от мене. Не, но Мишо е. Колкото е да е супер, толкова е по-голям. Но Мишо е по-голям от мен. Става, аз съм най-дъртия. Официално се признавам, аз съм най-дъртия. Аз съм кръстник на Бориса децата, признавам, че на и Ивана тия децата, на Мирослав. под кожата на. Ицо приемаш ли? Няма проблем. Стискаме ли си ръцете? Така. Кръстник, значи кръстника на детето, знаете какви функции получава. Издържа детето в колежа. Това има най-га. Това е толкова че е доволно препинал. Не, това е някакъв смотан ремикс. А след 100 години, ако някой го гледа, окей. Айде, чай. Ако ти си станал нещо голямо, ще го гледаш. Или няма да си станал нещо голямо, ще го гледаш, ще има голямо. Аз ще стана голямо и като стана голямо ще кажа на всичките шефа е така. Защо се спаска? В такива случаи единственото нещо, което знае е република. Спардяса не пипа републиката, ще превера в Джо. Супер тъпо. Републиката, а ти се спаря тук. Супер тъпа е това. Иване, кой на гастроентеролог са супер Другото тъпо? момент. Тази стена не е много силна. Знам. Тихо. Мога да я щупа с глава. Това не е стена. Това е кашото. Това е метателна стена. Гипсокартон. Мога да я щупа с Още глава. първият път, когато си праснах главата тази вечер в тези значи не е много. Първият път, когато си Ваните той Иван, праскаш си главата в стената. Това е куго, това не е нищо. Да. Между другото може да не дойде. А между другото, за рекорда на камерата, Иван си щупа ръката по супер тъп случай. Да! Заради... Днес ни го видяхме. Днеска е случая. Така. Поле ли бе? Един от преводачите в Ново село си щупи ръката абсолютно по същия начин. Ако щеш ми вярвай, едно момиче, което го гледа в Англия в Теското, я виждаме ето по центъра в полето. И не знам дали не е поле. А между другото, това са хората, на които много държа. Много държа. песента. Може да носиме американски униформи, може да сме всякакви, аз може да сме всякакъв. Познае, свалям го пред камерата и го оставям така с глава. Махам ти пагоните. Аз си ги махам сам. Мира ръжава. Мироне, как се чувстваш като ръжава? Чувствам се прекрасно. Чувствам се като типичен ръжаван американец. Аз супер тъпа съм. Ста. А между другото, ако не са парите, ако моята държава ми даваше тия пари, ще да работя за България. Ако моята държава даваш тези пари, никога нямаше да отида в Америка. Никога
нещо тия в Англия. А между другото това важи за него. За него. Обърна на майка го такова пак. Ето вижте го. За него. Какво? И за него. Да. За абсолютно всички. Всички сме били в Америка. Ако нашата тъпа държава ни даде тези условия, тези пари, които ни дават другите държави, никога нямаше да отидем там. Никога. И все пак, когато тръгнахме, спечелихме. Печелихме, да. И си прекарахме много И пари, но не само. experience. Experience out. Браво! Мирела е научил English в Америка. Experience. А това са ми двамата цимери. Погледнете ги, супер изпаднали типове. Видях третия цимер, Милош. Така ли бе? А той не е трети, той е една и половина, ето го третия Той е цимер. някакъв махнат. Дай ще го зумираме, е така, е така. С белега е тук. Аре, Виж го какви чорапи има и същите като моите. Ти кога си бил в гап? Виж го същите чорапи като моите. Не е същия. Няма гап на нещо. мой Него цял- е фалшименто. Walmart за това. Ломар, кога а това е Борис, нашия човек енциклопедия, мога да ви кажа аз. Енциклопедия. А това е Иван Дадраган. Това е този Дадраган. Това е този Мирон. Някой е омазал маста с сок. И аз сега Това е съм първа- омазан. Това е първа дивизия, най-реномираната. Което доказва, че един българин с алкохолно минало Тук има някакво 25. може да се внедри в армията, както се поиска. Бил в затвора 3 пъти. 3 пъти. И условно. И пак. 25 цента. Дето е бил там те... Следва. Американски банди, не помня точно как. Американските банди, генгбенга. Ориган се навъчу. Супер грубо. Тази камера. А Иване, запре тази камера, защото вече почваме да прекараме глупости. Не, да си покажа нормално. Айде, вече сте. Ай, стига документи. Къде ще сте? Трябва да го тръгне това, знаеш, защото си е част от униформа. Аз ще го туря сам първи път. Сам ще го туря. Не, втори път се извърши газа. Няма ли български знамена да говоря? Си купим вече. България си е България. То ни по-път страна, да има да се лепене на всякъде по нея. Да. Да, чаша не се виждам като машина. Напротив. Виждате се очите. Аз това защо ще ги забравя, после за това. Да, ще ги Е така. накриво ще. И сега голямата изненада, 3 пъти повтарям голямата. Взете супер изплашен. Вземи то приличаш на орангутан, не на Homo sapiens. Размъжителен период. А между другото кораба майка ми казва да кажа на здраве. То е скоро майка ти праща грешни сигнали. Иван няма с кога на здраве. Да. Да, пак тази бжука, Няма да се прави. Имаш една капка. Мен ме е срам да казвам с капка на здраве. Добре, аз ще дам малко. А сложиш ли малко от това безно момче? Не, малко. Колко струва това, което си го купил на Не. Нали ли? Да. Ред Лейбъл. 25 камък. Повече от 20... Не, Жирите не, това не, е не. 24 камъка. А в магазина е също толкова, 24 камъка. 22 камъка. Мога да го изпием и да го купим един удар. Имаш трета вежда! Ста. Трета вежда в Марица 4. Под носа. Не, вие ми дахте на здраве, не да пиш по повтори на здраве. Ще го повторя малко да я. Много пресърбах една касика. Сърба е Тя много. не се пресърва. А защо не фанахме на здравето с камерата? Ама е, тия чаши тук. Ай, по средата, бе. По средата, бе. Чай само. Е, така. Стига. Е, така. Дай всички да я. Ай. Трета вежда, добре. Пак се омаза. Това е тази песен, бе. Трета вежда под носа, бе. По-го пусни... Водна колела. Ста. Не, по-го пусни Рик Рос, който ще тази тета види. Имаме една тази песен, Крис Крос. Пиши This is how we do it. Това е той Иван Чупеш Крис Крос! Това е то. Маре го това е, Не знам.
Русалките пляскат с опашките, бай. Много ме е горещо става униформа. Да, сложи тук. Аре, да не сте чу. Чакай да я разкопча. Чакай да я купиш. А не е ли река? Не пише къде е произведена. Не е ли река? Чакай да ми взе ръката. Крис Крос, Крос. Той каза Крис Крос. Не е верно. Айде, на здраве. Дори се остре тази песен. Последните дни в щатски. Штатски. Стига стар, че Нека е груба. Колко съм е слушал последната седмица, не е истина. Стига не, само пием. Стига толкова клипове.